Фотоизложбата "Да сътворим заедно" включва най-интересните творби, участвали в конкурса, организиран от представителството на Европейската комисия в България. Това бе конкурс за младежи от 12 до 19 години, които да пресътворят темата "Да сътворим заедно", влагайки своята креативност и своите иновативни идеи. В момента в Велико Търново гостуват 10 пана, посветени на изложбата, както и 3 наградени творби. За нас от Велико Търново е гордост, че първа награда е спечелена от един ученик от полски тръмбеж. Това е Никола Василев. Във връзка с кампанията и Деня на екологията, участничките в лагера засадиха дръвче пред сградата на Европейския информационен център. Смятаме, че засаждането на дърво наистина е може би най-добрият символ на това движение. Смятаме, че младите хора наистина трябва да са силно заинтересовани от това и че бъдещето е в нашите ръце. Всичко зависи от нас, така че мисля, че това е пример, че сме ангажирани. Вие лично от кога се занимавате с подобни инициативи и в кои други градове сте посадили такива дръвчета? Аз лично доста от малко се интересувам от това, но миналата година, когато за първ път участвах в лагера, някакси в мен се събуди наистина това желание да направя много повече. И в Стара Загора, в училището, в което уча, от до година вече ще имаме кошата за разделно събиране и така нататък. И смятам да ангажирам все повече и повече хора с тази идея, защото вярвам, че това е направена посока на развитие. За всички младежи организаторите бяха подготвили информационни материали, посветени на борбата с климатичните промени.